Във всички времена и епохи са съществували болести, които са заплашвали човечеството. Историята разказва за не една и две епидемии, които са унищожавали наистина много хора са си отишли. Чумата, например, е една от тях през 14 век и всъщност тя се отразява и в българския фолклор. Не случайно образа на чумата у нас, в така българските фолклорни представи, е на стара, грозна и зла бабичка. Народа я визуализира по този начин. Как се е пазил народа? Може би, ако се обърнем по някакъв начин към така, фолклорните вярвания, може пък и нещо да ни подскаже за днешното време. От друга страна, трябва да кажем, че традиционният човек не е имал механизми. Той не е разполагал под никаква форма с лечебни средства. Всичко е било природно и всичко е било в главата му. Всичко е било в фолклорните представи и вярата. Затова и, например, чумата в българския фолклор се нарича леличка, душичка, блага и медена. Т.е. ние се опитваме да умилостивим болестта. Примерно, срещу чумата са се правили питки, намазани с мед и са се раздавали. Т.е. нещо сладко, нещо благо, нещо умилостивяващо. Се свързва, например, с светците Свети Антоний и Свети Атанас и с Свети Харалампи. И се вярва, всъщност, че Свети Харалампи е този, който успява да я надвие, да я хване и да я сложи в стъклено шише. И затова трябва ние много да внимаваме, защото Свети Харалампи е така един добър светец, но ако ние не го почитаме, той може да пусне чумата, така вярва народа. Но интересно, че в тези празници, които са свързани с чумата и не случайно, даже Харалампи се нарича Чумин ден, не се е работело. Забранено е било да си играят хора. И аз тук съзирам и нашата забрана днес да не се срещаме с хора, да не се събираме много хора на едно място. Дори това да не се работи, това означава, че ние си стоим вкъщи, смиряваме се по някакъв начин. Чесъна в българския фолклор е много така силно, мощно, апотропейно, казваме ние учените, а именно прогонващо, отгонващо. Той прогонва, вярва се, че гони злите сили, но най-вероятно той гони и вирусите и това е доказано. Чесън да се сложи покрай вратите, чесън да се яде, разбира се. Дори са слагали чесън в пазвата си, като са излизали навън и са вярвали, че по този начин той може да ни предпази от болести. А въобще, аз вярвам искрено, че в фолклора ние можем да намерим някакво зрънце и някаква истина, макар че днешното ни време е много модерно, много динамично, много интернет, много глобално, но въпреки това, вглеждайки се в онова фолклорно знание, можем да намерим
да намерим някакъв ключ. И защо пък не наистина да имаме така към болестта, както е в фолклора. Към болестта е едно уважително отношение, едно умилително отношение и разбира се да не се срещаме с хора. Тежко ми е.